Здравейте хора, добре дошли на новият ни клип, както съм ви обещал аз, германски склад. Ами ето сега ще го видите и него. Естествено започваме първо с вратарят, за който съм избрал Ян Зомер. Естествено, 84 вратар. Да, имаше и много по-добри избори, но като цена това е най-подходящото, върши работа и ви го препоръчвам до някъде. След това продължаваме с първия ни централен защитник, който е Настасич. Той е от Шалке, доста добър е. Да, може да изберете и доста други варианти. Германците са... Бундеслигата е слабия с много играчи, които може да разменяте. Марк Бартера, който, както знаете, идва от Барселона. И както виждате, Ербек, Жуниор, Кайсара. Просто нямаше как да не избера Кайсара. Идва от Лудогорец все пак. Можеше да избера и някой друг. Сега Шмелцер за ляв бек. Нужно е Кайсара, за мен е феноменален. Играч, идващ от Лудогорец, няма как да не го избера. Все пак е играл за български отбор. Както знаете, Дракслер. Дракслер, който ни се падна от пак, вие сте го виждали. Общо взето, двама от тримата ни полузащитници се падали от пак. Другият е Мувембър картата, Луис Густаво. Ето го и него. След това имаме Кембъл, който взехме за някаква скромна сума, не спомням, между 1000 и 2000 беше. За LW или ляво крило съм избрал Конопленка. По принцип играя LM, но 90 пейс е достатъчна. Достатъчно, за да го сложа LW. Сега, може би, най-големият ни проблем с склада, който имам, но просто слагам Кингсли Коман на лявото крило, тъй като, да, знам, играя LW, го слагам на дясното крило, извинете, но какво да се прави? Слагам го там, защото просто е феноменален, а играе с Комоплянка, който също го харесвам като играч. И нападател Хавиер Хернандеш Чичарито от Байер Леверкузен. Това е нашия германски склад. Избрал съм Юрген Клоп за треньор, много ясно. Все пак е германец. 100 chemistry, 80 и 3-4 рейтинг. И това ни е противника, както виждате, Едисон Кавани. Може би е най-трудната ни заплака. Фалкао също така. Имам защита, има доста добри играчи, като Пике. Виждам там Мъщерано. Ще бъде труден противник със сигурност. Но вярвам в германския ни склад. Противника си е създал някакъв склад от много лиги. И просто това можеш, щеш да му изиграе лош шега. Но, както винаги казвам, може и с силвари да биеш Team of the Year, ако просто си по-добър играч на FIFA от противника. Сега има корнер тук за нашият противник. Много лошо боксиране от Зомър. Просто аз не сполучвам с вратарите. Обикновено някой път започва добре, пазайки на някои от моите матчове, но от друга страна винаги и почва да правят някакви грешки. Естествено, аз съм имал по-добър вратар от Зомер като оверал. Не съм си хабил парите за такъв. Както виждате, в началото просто беше доста скучно. Липсваха голови положения. Чисти голови положения, като положение си имаше. Но просто ситуацията за гол липсваше и при двата отбора. И както виждате, противника ни напараше повече през първата част, но тя беше суховата и завърши 0-0. И просто нямаше смисъл изобщо да се коментира първата част. Тя е минало, да започваме с втората, която беше много по-интересна.
Започвайки от доста дълги подавания, правихме към коноплянка, стигаше ги всичките, да, не можеш да ги отиграеш всичките, но ги стигаше всичките. Играеше перфектно Евхен. И сега корнер за нас. Ключова ситуация, бих казал. Ето, това е грешка. Не знам какво бихте казали, глич ли е или не. Вратаря хвърли топката в крака на човека пред него и топката отиде в Юлиан Дракслер, който ако беше пропуснал, щях да го изхвърля от отбора. Като стоята гледа и за 200 конеш да ми се маха от главата, даже и Куик се още да пусне, то ще ме даде 300. Да, противника бе изнервен. Тук виждате жълт картон за Пике, който май после се превърна в червен. Имахме ситуация, която не доведе до нищо, тъй като тук паса не трябваше да бъде към Комана, ми към този, който беше до него. Вижте тук сега Кембъл какви магии се опитва да прави. Но, общо взето, ние доминирахме във втората част. Късмета беше на наша страна през второто по време. През първото имаше ситуация противника, просто не можа да ги реализира. Не кам, че през второто нямаше ето както тази, но Зомер се представи чудесно този матч, като по чудо. Не, че съм играл с тях изобщо от други матчове, но по навика. И сега, както виждате този гол, може би най-смешният гол, който съм реализирал в FIFA 17. Смешен поради това, че цъкнах пас и вижте, то се получи като лек изстрел. Трябваше да бъде пас към чичерито, но Луис Густаво отбелязва някакси. Но това наистина беше пас. Цъкнах бутончето Хикс. Но както и да е, печелим с 2 на 0, което е супер за нас естествено. Получаваме доста пари, тъй като успях да остана в 6-та дивизия, защото имаше някакви мачове, които просто играх с по-слаби играчи, тъй като си събирах пари, нали? Знаете, в Black Friday бяха отворили доста добри там пакети. Но както и да е, благодаря ви, че гледахте. Скоро може би ще направим нов склад. Надявам се да се насочим към италианското първенство. И благодаря ви, че гледахте. До следващото видео.